So tonight everything is on me. The drinks is on me. The bitches, the hotel, the weed is all free. Get high, me so high we don't see the whole suite. The flight to 11 where you gon' need your own key. Need your own key. No sleep. Нещо друго имаш ли това? Ще на всяки даваме филми после. Гол! Не е страшно. Не е вътре. Не вътре. Не е вътре, си няма ли? Дари да ги съобща пак, е така, приятели. Наталия без спортник. Да, пускай, Момчета, започва матча и за Суперкупата, така наречения трофей на шампионите, между Футбол Френдс МЕО и Фурина. За двата състава. Футбол Френдс МЕО на вратата застава Ивайло Борисов и полеви играчи Коля Стоев, Илиян Киров, Панайот Панайотов, Даниел Янев Дидо, Адриан Иванов и резерви Йонко Сидеров и Димитър Митев. За състава на Фурина на вратата Соломир Василев и полеви играчи Румен Костадинов, Ивайло Младенов, Васил Славчев, Лазар Дечев, Николай Рангелов и резерви Спас Кацарски, Копе и Христо Динков. Вече може да започне и самия матч. След малко, при първия съдик.